Шегувате? Ето се тук подася всеки път. Но защо изобщо пуска да кара? Ето се много бавен днес. На разходка. Аз ще фана, тура много бавен. Жигулката. Ай, какво правиш жигулката, бе? Ай, ти го изтървах пуйта за мой го. А он це черното Мицубиши. Е много добро. Другото Мицубиши, брат. Хубаво Мицубишито. Вижте как гърми, братко.